Здравейте, приятели! Днес сме на гости на клиника Адела. Вие сте с втори епизод на нашия подкаст, част от инициативата Пътят към моето бебе. Това е съвместен специален проект на 9 месеца и клиника Адела, фокусиран върху репродуктивното здраве и женската профилактика. Днес съм в компанията на Майя Попова. Тя е ембриолог в клиниката и днес с нея ще си говорим за съхранението на яйцеклетки, за яйцеклетките като цяло, за събирането, за процедурата по съхранение и още всичко важно, което трябва да знаете за това. Здравейте, Майя! Здравейте! Много ми е приятно да съм в вашата компания и благодаря, че ще обсъдим и тази тема, защото тя наистина е важна. И аз благодаря, ще се радвам, ако може да сме полезни с някаква допълнителна информация. Кажете ми как протича процесът по събиране на яйцеклетки? Сега, процесът по събиране на яйцеклетки е така интересна и изключително приятна процедура. Яйцеклетките в яйчника се намират в едни фоликули, които са изпълнени с течност. И при тази процедура ние всъщност събираме тази течност, аспирираме я. Това се извършва от лекар-гинеколог, аспирира течността, след което тази течност се прехвърля към инвитро лабораторията и ние изследваме ембриологичния екип, изследва наличието на яйцеклетки в течността. Събирането на яйцеклетки става под микроскоп, яйцеклетките са изключително малки, те не са видими с просто око, така че ние събираме много внимателно яйцеклетките, поставяме ги в хранителна среда и ги прибираме в инкубатор. Следват още доста процедури по култивиране на яйцеклетките и тяхната обработка, които са предшестващи самата инвитро процедура, тяхното оплождане. Не знам дали ще бъде интересно за вашите зрители да разкажа малко повече за тези процедури. Да, самата яйцеклетка е трудно видима, когато я извадим и я намерим в течността, защото около нея има една пелена от клетки, която се казва от кумулусни клетки и яйцеклетката се вижда като една сянка вътре. И ние в момента, в който я вземем от течността, не можем да разберем дали е зряла, трудно се ориентираме какво е качеството, не можем да видим нейните структурни дефекти, ако има такива. Това става в последствие в лабораторията, когато ние оголваме яйцеклетката, т.е. махаме тази пелена от клетки, която е около самата яйцеклетка, за да можем тогава на по-голямо увеличение на микроскопа преди самата процедура по оплождане, ние да се ориентираме каква е структурата на яйцеклетката. Малко повече за съхранението. Какви индикации има за съхранение на яйцеклетки? Кога жените всъщност решават да замразят яйцеклетки? Сега това е много комплексен въпрос и има много аспекти в него. Най-общо може да разделим като 4 групи пациентите, които се нуждаят от замразяване или криосъхранение на яйцеклетки. Първата група са пациентки, които имат злокачествени заболявания и им предстои химио или лъчетерапия. Много често химиотерапията и последваща или успоредна лъчетерапия пречат и имат много сериозен негативен ефект върху репродуктивната функция при жените. Затова е препоръчително в такива случаи да се замразят яйцеклетки преди стартиране на такъв тип лечение. Разбира се, замразяването на яйцеклетки при жени, които са с злокачествени заболявания, е комплексен процес. Трябва да включи решение както на лекар-гинеколог, който се занимава с репродуктивна медицина, така и на лекари-онколози, които се занимават с лечението на пациентката. Също се включват и психолози в този процес на замразяване. Много финно и внимателно трябва да се огледат нещата, за да се прецени какъв е риска за пациентката, защото всъщност на първо място е нейното здраве. Трябва да се прецени обективно нейното здравословно състояние, възможността за подлагане на контролирана овериална хиперстимулация, за да могат да бъдат взети тези яйцеклетки от яйчника. И на първо място всъщност следим точно здравословното състояние. Ако здравословното състояние на пациентката позволява, като пак казвам, това е изключително комплексно решение от няколко специалиста, тогава вече може да се пристъпи към процедура на замразяване. Втора група пациенти, които се нуждаят от това са пациенти, които не са с злокачествени заболявания, а с заболявания, които също могат да бъдат лекувани с медикаменти, които да са токсични за яйчениците, за яйцеклетките в тях. Това могат да са автоимунни заболявания, има някои тежки автоимунни заболявания, чието лечение негативно влияе върху репродуктивната функция при жените. Също могат да бъдат хирургични интервенции, които предстоят на пациентката, които също биха могли да увредят яйчениците.
В някои случаи някои генетични заболявания изискват преди пристъпване към лечение да бъдат замразени яйцеклетки, или също така някои генетични заболявания в напредване на възрастта оказват негативно влияние върху репродуктивната функция, така че в някои случаи се препоръчва да се замразят яйцеклетки преди да се появят тези негативни ефекти. Такъв е синдрома на Търнър, например. Има и някои гинекологични заболявания, които изискват и пожелателно да се замразят яйцеклетки, ендометриозата, например, честото формиране на овариални кисти. Така че това са основните групи пациенти. Сега в последно време много се говори за замразяване на яйцеклетки при транссексуални пациенти. Това е една нова сфера, много трудно се говори за нея. Нашето общество е доста консервативно в България към такива пациенти. Но въпреки това не можем да не споменем и тази група от пациенти. Става дума за замразяване на яйцеклетки преди самата хирургична интервенция по смяна на пола и преди стартиране на хормоналната терапия при такива жени. Тенденция в последно време е така нареченото социално замразяване на яйцеклетки, което е много характерно за модерните общества. Какво представлява това социално замразяване на яйцеклетки? Ако досега говорихме за замразяване на яйцеклетки само по медицински показания, т.е. предстои някакво лечение или има заболяване, което се би рефлектирало негативно върху репродуктивната функция на жената, то при социалното замразяване на яйцеклетки говорим за съхранение на репродуктивен потенциал. Става дума за жени, които биха желали да изградят първа кариера преди да създадат семейство или заемат високи постове в различни корпоративни компании и раждането на дете би рефлектирало негативно върху тяхното изкачване нагоре в стълбичката на иерархията. Така че тези жени много често предпочитат да замразят яйцеклетки, докато дойде момента, в който решат да станат майки, защото този момент може да е доста в по-напреднала репродуктивна възраст и тогава вече вероятността да се случат нещата е доста по-малка. Друга група от жени, които се възползват от социалното замразяване на яйцеклетки, са жени, които в момента нямат партньор, с който да създадат семейство. И докато изчакват да се появи човек, с който да създадат това семейство, те предпочитат да замразят яйцеклетки за по-голяма сигурност. Препоръчително е, когато говорим за социално замразяване на яйцеклетки, това замразяване да се случи до 35 годишна възраст, защото след това качеството на яйцеклетките се понижава и ако замразят жените яйцеклетки в периода от 36 до 40 години, тогава вече вероятността за постигане на бременност с тези яйцеклетки е доста по-малка. А как се замразяват яйцеклетките и всъщност колко време след това са годни за употреба? Яйцеклетките се замразяват по метода на витрификацията. Това е едно изключително бързо замразяване, най-грубо казано. Яйцеклетките първоначално се поставят в един специален разтвор, който съдържа криопротектори. Идеята е, че всяка една клетка в нашето тяло съдържа голямо количество вода. Ние трябва да изтеглим тази вода от яйцеклетката и да я заменим с криопротектор, защото ако тази вода остане вътре в яйцеклетката, тя формира кристали, които биха могли да увредят структурата на яйцеклетката. Нашата цел е с тези криопротектори ние всъщност да изведем водата от яйцеклетката, да я заместим с криопротектор, който когато бъде поставен под много ниска температура не формира тези кристали, а формира структури, които са подобни на стъкло. Затова говорим за витрификация, така се казва и метода. Когато изтеглим водата от яйцеклетките и я заместим с криопротектор, поставяме яйцеклетките на много ниска температура в течен азот на минус 196 градуса. Това е много бърз процес, за няколко минути се замразяват яйцеклетките. Съхраняването по българското законодателство е препоръчително да бъде 5 години. За щастие го направиха препоръчително, доскоро беше задължително и не можеше да надвишаваме този срок на криосъхранение. Но вече го промениха, така че препоръчително е 5 години, което означава, че пациентите могат и по желание и по необходимост да увеличат този срок на криосъхранение, като няма лимит, който да е посочен в нашето законодателство. И това не уврежда яйцеклетките? Не уврежда, няма данни за това нещо. В някои страни законите разрешават до 10 години криосъхранение, в други европейски страни няма лимит на времето на съхранение на яйцеклетки.
Според европейските директиви, които бяха създадени, 5 години е препоръчителният срок и всъщност нашето законодателство изключително се съобразява с тези европейски директиви, затова и го въведах по този начин. А как се определя качеството на яйцеклетките и защо всъщност това е важно за успешна бременност? Както казах, яйцеклетките са много малки и ние не можем да ги видим с просто око. За да можем хубаво да ги огледаме и тяхната структура, ги гледаме на голямо увеличение на микроскоп. Яйцеклетката има определени структури, които трябва да притежава, за да кажем, че е качествена. На първо място тя трябва да бъде зряла. Това също се определя по определени критерии. Оглеждаме дали има някакви увреждания в структурите, различни дисморфизми, които по литературни данни знаем, че биха могли да доведат до недобро развитие на ембрионите, които сме получили, по-нисък потенциал за имплантиране на тези ембриони и съответно за постигане на бременност. Има различни методи, по които се оценяват яйцеклетките. Те са публикувани в литературни данни. Европейската асоциация по човешка репродукция и ембриология акумулира тези данни и има изключително добри статии, в които са посочени такива системи за оценка на яйцеклетките и да очакваме, ако видим някакво влошаване в структурата на яйцеклетките или някакъв дисморфизъм, какво да очакваме всъщност като развитие на ембрионите. Какви са опциите за дамите, които нямат възможност да използват собствена яйцеклетка по една или друга причина? Това са донорски яйцеклетки. В България законодателството разрешава, като по законодателство имам предвид наредба Н2, която контролира дейностите по асистирана репродукция в България. Тя разрешава две възможности. Едната е неродствено даряване на яйцеклетки. Това са жени, които имат желание да дарят яйцеклетки, които са анонимни дарители. В България даряването е анонимно. Реципиентите на яйцеклетки нямат право да получават информация относно донора, който е дарил яйцеклетки. Това е едната опция. Другата опция е родствено даряване, т.е. ако пациентка, жена желая да ползва донорски яйцеклетки и има сестра или братовчетка, която би могла да дари яйцеклетки за нея, това също се разрешава от българското законодателство. Като важно изискване е препоръчително възрастта на донорките и при родствено и при неродствено даряване да е до 38 годишна възраст, като ако се надвишава тази възраст, задължително е да бъде направен генетичен анализ на ембрионите за наличие на анеупоидии, т.е. някакви изменения в броя на хромозомите на ембрионите, които могат да доведат до генетични аномалии в ембриона и съответно в фетуса и съответно при роденото дете. Освен възрастта, кои са факторите, които оказват влияние при избора на донор на яйцеклетка? Какъв е процесът? Процесът по избор на донорка е много сложен. Важно е да се съобразят много фактори. На първо място нейното здравословно състояние. Създават се специални комисии в местата, в инвитро центровете, които работят с донорки. Комисии, които да определят здравословното състояние на пациентките, не на пациентките, на жените, които желаят да дарят яйцеклетки. Също тяхното психично състояние. Изключително много се оглежда тяхното желание за даряване, защо искат да дарят, каква е тяхната мотивация. И когато вече сме сигурни, че тази жена е подходяща за даряване на яйцеклетки, тогава вече се пристъпва към самото даряване. Много е важно да се направи добра селекция на донорките, за да може да имаме качествени яйцеклетки в края на процеса по даряването. А има ли разлика в успеха на инвитро процедурата, ако тя е направена с донорска яйцеклетка или със собствена? Когато говорим за жени, които имат намален яйчников резерв, при които има влошено качество на яйцеклетките и наистина има всички индикации да бъдат използвани донорски яйцеклетки, тогава значително успеха от процедурата е повишен.
Средната успеваемост при инвитро процедури в света с собствени яйцеклетки е около 30%. Когато става дума за донорски яйцеклетки, при жени, които наистина имат индикации за ползване на донорски яйцеклетки, този процент може да се повиши и до 50%. Наистина много е важно добре да бъдат огледани пациентите, да се види дали наистина имат нужда от тези донорски яйцеклетки, за да сме сигурни, че чрез тях ще можем да помогнем. Защото ако при пациентките има качествени яйцеклетки и би могло да се постигне бременност, тогава използването на донорски яйцеклетки не е препоръчително за момента. Нека да обърнем внимание на рисковете. Какви рискове и предизвикателства могат да се срещнат при използването на замразени яйцеклетки или донорски такива? Ако говорим за самите пациенти, рискове няма от физическа гледна точка. Оттам нататък вече с етичния аспект на въпроса, защото много пациенти първо трудно стигат до решението за използване на донорски яйцеклетки. Трудно тръгват по този път и стигат до това решение. Притесняват се дали техни роднини дали ще разберат за това, притесняват се какво ще се случи, когато се роди детето, имайки предвид, че са използвани донорски яйцеклетки. Така че не смятам, че има рискове. От биологична гледна точка също не можем да говорим за рискове. Всеки един инвитро процес, всеки един процес в лабораторията носи своите рискове, било то с донорски или с собствени яйцеклетки. Има критични моменти, които могат да се случат в лабораторията, но това е съвсем нормално. Има ли нещо, което дамите могат да направят така, че да гарантират качеството на ембриона на яйцеклетката? Много е важно качеството на живот при пациентите. Това си го говорим с тях непрекъснато. Много е труден живота в момента, има изключително много стрес около нас. Има много фактори, които влияят върху нашите репродуктивни функции. Един от тях е храната, качеството на храната, режимът ни на хранене, интензивността в нашия живот и винаги сме си говорили, че на първо място трябва да се опитаме да редуцираме стреса. Стрес е един от основните фактори, които влияят негативно върху нашата репродуктивна функция. Имали сме много случаи при наши пациенти, които дълги години се опитват чрез различни методи на асистираната репродукция да забременеят. Накрая се отказват, осиновяват дете и след известно време се връщат бременни, защото просто вече са се успокоили и нещата се случват от само себе си. Имаме и пациенти, които имат дете от инвитро процедури, които след това се връщат, забременели спонтанно, просто защото вече този стрес от факта, че не могат да има дете, вече е елиминиран. Така че това е един от факторите, който е много важен. Говорим с нашите пациенти да намерят начин да намалят стреса въпреки интензивността на нашия живот, да правят неща, които обичат, да се отдадат на спорт, да отделят време за себе си, също да обръщат много голямо внимание на храната. Храната е един от основните фактори също, начинът ни на хранене, хранителните продукти, които използваме. Така че има много вредни храни, които трябва да елиминираме от нашето меню. Има много литературни данни за средиземноморската диета, която изключително много подпомага репродуктивната функция при жените и при мъжете, така че ние съветваме нашите пациенти да се придържат към този режим на хранене, защото в този режим на хранене има много антиоксиданти, които всъщност са важни за намаляване на свободните радикали в нашето тяло. Това ще подобри не само нашата репродуктивна функция, а като цяло здравето на нашето тяло, така че това да е един комплексен процес, в който ние да спомогнем на нашето тяло да формира качествени зрели яйцеклетки, не само при инвитро процедура, но и при всеки един месечен цикъл. Благодаря ви, Майя. Надявам се да сме били полезни с този разговор. И аз се надявам.